слуша, нали така? Няма да я пожелаем да слуша много. Тя слуша. Ама да бъде здрава, за смяна, щастлива, нали така? Така, друго какво ще я пожелаем? Друг? Емре? Ти какво я пожелаваш на Сузан? Като порасне, каква да стане? Сестра. Аз казах сестра. Нищо бе. Милке, какво пожелаваш? Каква да стане като порасне? Друг кой какво ще пожелай, бе? Мерви, кажи. Сестра. Добре. Аз казах. Добре. Нищо, че си казала, не аз казах. Безстои 2-3 деца, едната е заета от тях и за той. Другите? Тя по принцип не са такава. Ще не влезна. Така, сега какво ще направи Сузан? Ще духа, нали така? Да. И ние какво? И ние какво ще направим? Тя като духа? Да мислиха. Рожден ден, Сузан. Така, първо на турски, след това на български. Би директор. Всичките да станат сега. Айде. 3, 4. Иди додо, Сузан, иди додо, Сузан, честит рожден ден, Сузан, честит рожден ден, Сузан. Бъди винаги. Черви да има честит рожден ден. А